МС – симптоми и справянето с тях. Съществуват стъпки, чрез които можете да се справите по-лесно с симптомите на МС, които вече имате или може да развиете. Умората и изтощението, причинени от МС, често се появяват бързо и без реална причина. Някои от стъпките за справяне с умората са: отделете време за почивка, следете телесната си температура, справяне с лошото настроение чрез самосъзерцание, медитация или разговори, справяне с стреса, поддържане на здравословна диета, редовни тренировки, поддържането на дневник за отразяване на умората, пълноценен сън. Пълноценният сън може да е трудно постижим, тъй като хората, страдащи от МС, често имат проблеми. Ето няколко съвета как да подобрите съня си. Бъдете активни през деня, но си оставете време да се успокоите преди лягане. Избягвайте преумората и силните ярки светлини вечер. Помислете за маска на очите или монтирането на плътни завеси в спалнята. Избягвайте кофеинови напитки или други стимуланти преди лягане. Опитайте се да изградите навик за лягане и заспиване. Избягвайте използването на електронни устройства или гледането на телевизия преди лягане. Опитайте отпускащи активности, като медитация, йога или слушането на музика. Поддържайте температурата в спалнята приятно хладна. Проблемите с червата и пикочния мехур са често срещани при хората с МС. Има някои стъпки, които може да предприемете. Бъдете добре хидратирани, не употребявайте прекалено много напитки с кофеин. Хранете се с храни богати на фибри, като плодове и зеленчуци. Бъдете активни през деня, доколкото е възможно. Ако сте излезли на разходка, проучете къде се намира най-близката тоалетна. Може да усетите промени в мисловния процес и паметта, затруднения в изразяването и намирането на думи, склонност към забравяне, трудно вземане на решения. Ето някои неща, които може да направите, за да си помогнете. Водете си дневник и календар, за да сте по-организирани. Хранете се здравословно и включете упражнения към дневната си рутина. Намалете умората, като останете активни. Поддържайте социални контакти. Практикувайте самосъзерцание. Съветите, предоставени в това видео, ще ви помогнат да се справите с някои от симптомите на МС. Ако имате нужда от допълнителна помощ, може да се свържете с лекуващия лекар или медицинска сестра и съответните специалисти.